Класниците да решат уравнение. Разкриваме скобите в ляво първо. В дясно си остават нещата на този ред. Сега събираме, колекционираме хиксовете в лявата страна. Минус 3х идва от дясно, в ляво става плюс 3х, минус 5 си остава там. Двойката се мести с противоположния знак, също така и тройката. Така в ляво получаваме 2х, в дясно пък минус 10. За нас хикса ще се получи с едно деление 10 делено на 2. Скобата не е нужна между другото. И така получаваме корен минус 5. Другия вариант е да проверите едно по едно числата. Ако почнете от А, докато стигнете до Г, 4 проверки, 3 проверки, най-добре да си решите и така стъпка по стъпка уравнението така.